Nein, das ist minus 100 Hillary. Okay. This is a Lamborghini, what the fuck? Окей, много интересно. Найс, вон. Окей, за сега ги да... Благодаря, че си загубих точките за вас. Кво става, съм Дрифтарис и както виждате, това е Need for Speed 2015 пред нас. Седи този прекрасен Nissan 170SX Type X. Говоря ги, че не знам каква е разликата между обикновения 180SX и TypeX, защото за TypeX също не съм чувал ною. Но нека да започваме с перформанс апгрейдите. Така, air филтъра. Също това ми е... Я да видим какви са стоковите. Добре, знам, че... Знам, че принципно серията, която е S13, S14, те всъщност S14-ката не съм 100% сигурен дали е с шестицилиндров мотор, но мисля, че беше с четирицилиндров, като S13-ките, в смисъл като тази. Да, защото S13-ките са 4 цилиндрови, но разликата е, че са, нали, разположени са вертикално, защото са, нали, са задно задвижване за това. Иначе знам, че са 1.8 мотора, но понеже TypeX не знам, може пак е... Може би е 2 литра, защото конските сили са 205, а пък оригиналният 180SX е 1.8 към, мисля, че 160 коня, мисля, че ако не се лъжа, може и да се лъжа, не съм сигурен. Поне турбото ще го стазна кае. Поне доколкото си спомням, 200SX тя беше 1.8, стоква 169 конски сили. Така, валовете. И също, ако не съм го казал, да, за в момента това ми е една от най-любимите коли и бих искал в бъдеще да си купя така, въпреки че е стара, защото е на 22 години, но все пак към мен ма кефят повече по-старите коли, така че ако една кола добре се поддържа, няма значение на колко години. Така, мисля, че стяхме всичко. И параметрите са окей, доста окей, 607 конски сили. Максималната скорост семията е 373, 9.8 е четвърт милята при скорост 233 и 2.3 от 0 до 100, но турбото поне до 900 коня би дало да дигне. Да. Нека да видим най-бързото, като... Окей, тук се промени 2.09 и за 9.03 е 4 минута. Да видим дали ще има по-бърза. 2.13, 2.9. Очевидно ще е тази. За 3 км в час по-малко ще дигне мъка. Май с 3, защото беше 373, да. С 3 км в час дига по-малко мъка. Какво ме интересува? Така, хендлинг туинга, не знам дали сигара да го... Не, всъщност става после, защото има някои неща, деца заключа като даунфорса, нали, спойлер може да сложим и така нататък. Нека да отидем на визуалните подобрения. Първото визуално подобрение, което ще го направиш, ще се запълни с такова.
Бодикитовете. Бодикитовете очаквам тук да има, както се вижда, Rocket Bunny. Който мисля, че ще сложа, но не този. Защото единствено не ма кефи, защото има отпреди сплитър и канарди, това не ме кефи. Кефи има той изчистен, само че той е с малко по-прибрани куми. В смисъл, камника сякаш е по-широка, ма с по-прибрани гуми. Не знам, так. Но мисля, че ще е този бодикит, но нека да ги гледам. Това е, нали, сил 80 са води, защото, нали, принците от Nissan 180 SX, което сега караме. А сил е от Nissan Silvia S13. И, в смисъл, той е комбинация, въпреки че като цяло 180-ката е S13, къде е, ама има и друго купе. Защото тук, той мисля, че се води тип хеджбек, заради багажника си, тази врата. Окей, тук имаме други, това е Rocket Bunny, то се виждам. Тук имаме някакви версия 2, версия 3, версия... Той е оригинално си 80, версия 4 и... Да разгледаме и другите неща, пък после ще се върнем на бодикитове. Добре, да видим капаците. Капаците... Това... не ми харесва. Това горелата. Това е доста макифи, защото е подобие на Skyline капак. А такива капаци макифи. Така, имаме, нали, обикновените, имаме и тепнати, които са с тиксо. Но не знам защо не ги показва. Той е тъпо. Френ прена броня, да. Така, тук чакаме доста рейсърски брони, може би. Въпреки че това не е рейсърски вече автомобил, защото все пак има 900 кони. Ако беше някаква стокова, може би да е рейсърски, въпреки че 209 кони не са малко. Да. Окей, това е оригиналната, която не ме кефи много, в смисъл кефим повече на 200SX и 240SX, въпреки че разликата не е голяма между другите, между двете брони, но това не е много. Това сякаш няма това като сплитърче и издигната. Origin Racing Line, да, в смисъл. Окей. Това е хубаво. На BN Sport. Има голяма вероятност да сложа това, това е готино. Окей, тук е с първия калник снижаваме колата. Знаете ли какво? За сега. Тук може да сложим, сплитър, но аз честно казвам не съм фен на сплитърите и канардите. Може би в нещо от сорта на GTR или нещо такова, в смисъл като R35, не R34. Но да. За сега ще сложим тази броня. После може да сложим Rocket Bunny-то, не знам. Тук снижаваме доста, но честно казвам, виждате как ръбчето на броня не допълва самата броня. Това мисля, че подопълва, но... Окей. Като цялостен бодикит е това. С този въздуховод. Окей, сега ще сложим това, което не изглежда никак зле, честно казано. Имаме само те на оригиналите Nitrox Speed, които са ужасни. Сайдскърт, т.е. праговете. Така, той са някакви типични.
Но ще сложим на той BN Sport да е цялостен комплект бодикита. Вим задните калници. Да, усещам го чина. Така, плюс 55, което не знам което означава. Олиджи нещо си. Тук е малко раздут калника, което ми харесва. И тук също е раздут заради плестилката. За сега ще видим така колата с целият този бодикит. Да видим накрая дали ще остане с този бодикит или дали ще го сме. Имаме принципно да, нямаме задни педагди. Очевидно. Но и не бих се сложил, честно казано. Задната броня естествено, че ще има също. Тази броня е готина. Като цяло се тази е хубава, тази не. Тази е леко допълва, което... голя, окей. Да, и си знах, че ще е тая, което... тая е хубава. Тая ме радва. И като цяло... колата става доста ниска. И имаме още да я снижим малко. Друго... дифузьор... не може да сложим. Lighten Split, после ще го оправим. Канар действително не може да сложим тук на тази броня. Стопове не може да сложим, което е жалко, че няма други. Тринклит няма. Аудио система не знам дали има смисъл. Окей, и тук имаме оригиналния. Rocket Bunny DuckTale. Винаги се бъркам, се казвам, не DuckTale, ами... Тринклип, нещо такова. Окей, той е пак от нещо Rocket Bunny, но е листрикнато. Тук имаме една... това вече не знам пейка ли? Да, това е пейка. Мисля, това са пейки. Огромни. Върлиги, че не знам дали да сложа нещо такова или да сложа нещо такова по-скромничко. Мисъл такова... дъктелче или нещо огромно. Защото честно казвам и с тези гигантските спори. Може би с тези... може би честно казвам това е една идея по-ми харесва. Върли, че той сякаш е по-високо от самата кола. За сега слагам този спойлер. Нещо, което също трябва да сложим, за да стане по-голямо, защото виждате как едната трава вече се закрива от самия спух. Така, тук е... той е направен специално за този бодик, така че... той е листрикнато, имаме тук някакви... да, те са листрикнати заради той. Значи слагаме цялостния бодик, че ще е това. Върви, че сякаш тая тръба стричи някак си странно. Ако можех да я моделирам както Street Lacing Redline, ще е готино. Нека да видим как изглежда цяло. Ами... всъщност не изглежда никак зле. Радва ме. Доста. Мисля да оставя така, да не я бутам. Така, но... остана... какво остана? Освен джантите... освен някакви... не бе. Остана джанти, да. Така, и в крайна сметка избрах тези волштайнери. Мисля, че изглеждат яко, защото ти фабрично са някакво матово черно, въпреки че това не е достатъчно тъмно. И мисля, че това са Change Side. Всъщност това е минималното? Вау. What? Чакай, това е нещо като бъгнато, защото ако дам назад са големи. А тук са нали на минималното, ако го цъкна. Ако го цъкна се увеличиш с малят. Или не. Сега ще е нищо. Сега ще се смалят. Тоест ще го оставя големи, така че
Окей, това е нещо като малък глич, така че... така. Така, слагаме ги черни. И... каквото и да избера, нищо не става, така че... явно са си фабрично матово черно. Окей, primary paint. Чакай, what? О, това е secondary, а тук нямаме secondary, т.е. значи това би трябвало да ги промеда. Но разликата мисля, че няма да е голяма. Не, също е голяма. Ще видим дали джантите тези ще са яко. Ако не, ще ги преобръзя, когато смеем бодикита. Бодикита, пенджоба. Да. Не, джанти. Искам калипърс, т.е. Дискови апарати. Дискови апарати. Да, дискови апарати. Спирачни апарати. Да, същото. Дискови апарати, спирачни апарати, но и също. Честно казвам, тук не знам дали спирачния апарат има значение на каква марка е. Но с това жълто или ендлесите са по-хубави с синьото. Може би ендлесите. Но този тип по-малки ми харесва повече. Така че да. Така. Джантите. Ако и сега ги сменя, после дали ще ги сменя отново. Така, ченчелим. Май ще ги сменя, да, ще ги сменя титул отново. Начало очевидно. Вощайна или къде сте? О, те май бяха назад. Обърках се. Ето ги. Вощайна ли те? Така, нека да ги направим матово черно. Така. Калипърс. Ендлесите. И... диск брейкс. Така. И за сега така изглежда нашата кола. Така. Става малко да я снижим. Както и ниска вече. Така, да изкараме. Но тук даже не е някакъв глич с... тук даже не съм гличнал колата да е някаква снижена. Тук играта просто се бъгва, защото като изкарам гумата просто... Но ако добавим Макс... ако добавим Макс Кембър... не... ако добавя Макс Кембър, който ще го оставя, ще те готино. Не знам как ще ставя проблемки. Така ще прибера... нали малко. Но, задния Кембър ще пукам средата. Или така, и ще прибера малко. Ще приберем малко задните колела. Да кажем толкова. Задните ще са малко очевидно по-изкарани, защото заради самото нещо, заради самия калник се гличва и изглежда грозно. Да кажем задните толкова. Друго какво има? Често каза нищо. Еми за сега изглежда най-с пред мене, така че ще си направя paint job-а и ще поставя номер, така че до след малко. Така и ето ни отново с тази прекрасна кула и както виждате всъщност не е, ето го paint job-а, не е нищо оригинално, смисъл, като минали paint job с BMW-то е, смисъл, зелена кола,
Ма, да. В смисъл, комбинацията пак е хубава, но реликата, че при BMW-то използвах матова боя, а тук използвах металик, така че да. Апаратите ги смених, защото синият цвят не ми харесваше. В смисъл, тук по-скоро само цвета, а не кои спирашни апарати са по-добри. И да, разликата, че също тук нали, сложих си ника, така че да, в смисъл. Не знам, според мен седи окей, така че да. И нека да започнем с първия дрифт евент. Но, преди това, първо трябва да настоя колата, защото някак да я презалям хубаво без хубави настройки, така че да отидем най-горе и първо повече налягане на предните колела, по-малко на задните, стерео спонсор fast, стерео engine light, така drift stability off, external launch control off, диференциала ще... не знам, толкова е заключен да е или е прекалено. Все пък ще е дрифт това, така че да, толкова се стига. Даунфорса трябва да налез, да е по-малък. Даунфорса, да кажем толкова, защото да не е хич да няма даунфорс. Може би толкова. Защото все пак трябва да има някаква стабилност такова. И още малко ще го... Още малко... по-малко трябва да има. Брикстинт мор към предните колела. Тракшн. Така, по-малко. Върлик, че не мога колегирам, не знам защо. Хендбрейк лик, в смисъл по-слабо да е. Спринг. Така, на стив. Суебавайте също. Нитрото ще е на Power, Manual, Off естествено, защото че е автоматично. Така, и като цяло това са нашите настройки и нека да отидем към първия Drift Event. И ето ни на нашия Drift Event, който ще тестим това бепче. И трябва да направим 160K, така че да. Но! Лошо нещо, че трябва да сме доста близо до тях, проблемът е, че те е 100%, ето аз в момента си към точките, но не мога да ги, трябва да съм близко до тях, за да мога да си правя точките, а проблемът е, че те са с ламбурджинита, вот това е просто. Окей, за сега ги да... Благодаря, че си загубих точките за вас. Но, от това се получава чудесен дрифт кола. Надявам се да направя доста повече от 160, да я знам, да има сребърна звезда поне. Проблемът е, че тук не трябва хем да изоставаш, хем та много да си прекъв. Който е тъпо. 60 хиляди. Още 100 хиляди. Окей. Да, и ги загубихме тази точка. Колко и да е малко точки тази да се направи. Тук очевидно ще е малко и трудно. Защото аз първо се бускам. И да, тази си не ги стигна. Защото от този завой дори да дрифте нищо не взема. Защото съм твърден назад. От тези заводчета може да взема хубави точки. Значи, Считано този евент е за провален, защото ти беше той остават 2 чекпоинта. Те са 0 назад. И финиш лайн с минус 100 000. Окей. Така и отново сме на този дрифт евент, който ще го практикувам с всяка една, с всеки един дрифт билд,
което ще го правим, но може би не само. Да видим дали реално ще направя толкова точки и ще го направя за 6 минути и половина. Защото реално самата... Тук се изисква не само, нали, колко 400 000 точки над, а също се изисква и доста бързина, а въпреки че колата и да има 900 коня, в смисъл, принцип не е чак толкова бързо, не знам защо. Но ще се пробваме поне да финишираме. И това беше грешка, че не бъдаме тук. Но колата се държи супер. Получават се доста продължителни дрифтове. В смисъл, нормално продължителни дрифтове. Но очаквах да направя повече точки, честно казано. В смисъл, до сега. Принцип на преди някъде 3-4 завоя тя ще направя 80 000. Съм сигурен. С някой пилот. Оп. Случва се. Можах да издрифча достатъчно. Окей. Достатъчно добре. Ще гледам възможно при всяка една възможност да изпързавам хората. При всяка една малко повече. Тук не влязах много с добър ъгъл, мисля, че... И... Да, скоро ми се пробвам като цяло. Може би около 350 хили ще ги направя. Надявам се. Също се надявам музиката да е окей от играта. Защото минали път с... Епизода с BMW-то се чуваше доста... В смисъл, моменти се чувах доста слабо, и гърта се чуваше по-силно. Не съм намалил... В момента съм намалил гърта малко звука. И повече да се чува звука от двигателя. Така че да. Окей, 200 хили поне ще ги стигна. Скоро. Говори ли, че с някои помощни коли... В смисъл пак горе от толкова склонски сили, но сякаш ще имат по-различен хендлинг лайн. И да. Нормално всяка кола да има различен хендлинг лайн. За малко. Но би там ще да съм на повече 200 хили по принцип. Но... Тук явно доста трудно ще ги направя 400 хили. Но мисля, че по-важното ми е да финиширам първо. Ако не, ще е още един фейл. Така че, когато губя, ще се показва две неща, че първо аз съм дрифти добре и второ, че явно настройките ми не са хубави и не знам. Окей, в момента тук имаме завой, който го взех с малко от блъска, но опа. Не стана точно както трябва. Може ли по-скоро дифа... И се забучих много яко. Може би диференциала по-скоро... В момента загубих секунди, цени секунди, защото нали... Тук също и гявам за време, не само за точки. Но... Може ли диференциала тази ще е малко още по-заключен.
Окей, 300 хиляди, дали ще го дарят поне? В смисъл 350 мая послуг да ги ударим. Дали 300? Окей. Джамп. Естествено няма как да мине без да се ударя. И колата на финала ще е като... все едно, че се босна в топ. Като цяло ще се босна все едно, че само в една катастрофа, да, но... защото не да е толкова смачка, да? Окей... да, виждам, като виждам времето, не, няма да финиширам. Защото поне ми трябва да съм на една минута, за да мога да финиширам. Така че... мисля, че това ще е фейл. А и тук не е спързали достатъчно, така че... а, да... стават много малко чекпоинти, но и много малко секунди, така че да. Остават някакви броени чекпоинти, в смисъл 3 чекпоинта ми остават, но... за малко и 300 хиляди го дали, така че... да, колата е малко смачкана. Окей, okay, много интересно. Nice one. Казвам, искам да я тествам и на... на Drag Event, но... човек, ти... при малко... дрифти напред, какво направи? Колите в НПС-а са доста... колите в НПС-а, вау! Колите в НПС-а са доста странни. Особено полицейските, в смисъл, правят дрифтове. Мисля, ако то се фумит ван и дрифти, не знам. Окей. Okay. Както казах, в смисъл състезанията, т.е. драг ивентите, не знам защо не ми се показват. Ако някой знае, може да... може да напише в коментарите, защото аз нямам никаква идея, в смисъл играл съм драг състезания, преди си ми се са показвали, но сега не се показват, не знам защо. Имам единствено само едно драг състезание, принципно минавам, но... не знам. Така че... да, къде ми се финалци? Да, ударим един обратен завой. Едно дърче. И да, като цяло мисля това да е края за този епизод. Естествено, не спечелих, защото да, не мога да дрифтя се добре. И да, в смисъл така, че ако ви е харесал този епизод на Need for Speed, може да го харесате, да се абонирате, ако искате още епизоди на Need for Speed, също да предложите каква да е следващата кола. Да, да споделите с приятели. И да, мисля, че това е каквото мога да казвам. Така че да. До следващото видео и да, чао!